Легенда за шахмата. Пшеничните зърна и шахматната дъска. Шахматът е древна игра. Винаги, когато стане дума за раждането на шахмата, по традиция се започва с разказа за шахматната дъска и пшеничните зърна. Имало едно време в Индия владетел на име Схерам, който бил лош управник. Целият народ живеел бедно. Един мъдрец обаче решил да покаже причината за бедността, която застигнала страната им. Този мъдрец е измислил игра, в която най-важната фигура в играта, царят, не можел да постигне нищо без другите фигури, които участвали в играта и символизиращи неговите поданици, военачалници и войниците. Схерам, така било името на древния индийски владетел, бил възхитен от измислената нова игра, затова обещал да награди мъдреца с всичко, каквото мъдрият човек си пожелал. Мъдреца поискал да му дадат благодарност пшенични зърна. Единственото условие било на първото поле на шахматната дъска да сложат едно зърно, на второто две зърна, на третото поле 2 по 2, което е 4 зърна, следващото 4 по 2 равно на 8 и така на всяко следващо поле се отвоявало числото, получено от предходното. Властелина с лекота се съгласил да изпълни това смешно на пръв поглед желание на мъдреца, но при опита да изчислят и преброят колко зърна трябва да се дадат, след като се минало през 64-те на шахматната дъска, че това е невъзможно. Количеството зърна било толкова голямо след крайната сметка, че за да се е изпълнило, трябвало да се засадят земите на всички планети. Това трябвало да стане 8 пъти, а размера на хамбар, където то трябвало да се съхрани, бил 2 пъти по-голям от разстоянието на Земята до Слънцето. Възникнал в Индия, шахматът след това се разпространява в Персия. Най-голямото разпространение по целия свят получава при завоюването на Персия от арабите в първата половина на 7 век. След това играта попада в Испания, Франция, Германия, Англия и други европейски страни, в това число и България. Последвайте ме за още интересно съдържание.